Давай, машины! Давай! Ай, вътре! Оре, поле! А така, стреца. Ай, сложи това яки пъти. Аре, другия път. Браво! Рака! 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 Р
Браво, чета! Браво! Браво, чета! Браво! Не, не са локото. Колко са те има така локото ли са? Не, юнак Варна. Е, кой ви каза? Ама иде, че има такива. Юнак Варна бяха из наша околина. Бягай назад! Бягай назад, Макси! Бягай назад! Кой е бедат? Браво! Алексчо, помогни да е! Не, когато имат положение, точни пасове! Би си стървах в Алекс, вътре! Алекс, вътре при Андрея! Ела да снима се. Тук гледаш топ. И въртиш тук. Чуем? Да. Той тук снимаш и заме. Той го тукове, там му връзка, бе, спокойно, бе. Добре!
Да, Терсон. Макси! Айде, когато горе! Давай! Той те мрази! Сърдит ти! Значи, айде, Липче! Хоп! Ой, Търсо, топ! Топ, къде е! Айде, го! Наше, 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 Атка! Айде, айде! Той не очакваше, че... Браво, браво, Илика! Браво, Илика, какво сте нави? Аз казвам за машина! Хофка ке е, машина! За къде е тази топка? Кай бе, оттам бе, оттам бе би бе! Много удобно левия крак. Нищо боца паш. Голям прав. Да има удари. Браво, Томи. Опа. Фау. Дай, Вале! Де. Взимайте, взимайте. Дай, назад, Тунга! Дай, дай, Боре! Дай, Боре! Дай, Боре! Дай, Боре! Браво, Бидачи! Не, нищо, Боре! Дай, дай, още малко, Андреев! Повече на крак, Кюле! Машина! Браво, Андреев! Браво, Андреев! Машина! Машина! Браво, машинки! Ари камба! Алекс, не в средата, Алекс! Алекс, слез в средата! Давай към съдята, още! Спокойно камера! Внимай за самата камера! Внимай! Сега камера! Сега, давай! Давай камера! Тичай! Браво, Дарека!
Дай, дай, дай! Дай, машинки! Ахам я! Браво, Гунга! Браво, Гунга! Эй, Алекс! Алекс, теперь дай сам! Не ми прей глупости! Аре, машина! Дай, Алекс, прибери още в средата! Терзиев, ти играеш! Къде трябва съм? Голямо бързо е да вкарам и гол! Дай камене! Дай камене! Дай машина! Средата камене, прибери защита! Вътре, вътре, вътре! Дай, дай, помагай! Браво, Милачо! Пас! Дай! Супер! Напред си играй! Пас имаш! Ай, подай! И не оставай! Остави на Алекса! Там, там, Алекса! Много Габер, в Терзо ще дойде. Терзо, влез вътре сега. Терзо, влез вътре! Абе, Терзо! Ей, Терзо, бе, там е нашата врата, бе. Влез вътре, бе. Вашите! Терзо! За къде го пазиш? Да не си тръгнели? Да хвариш! Макси! Макси! Без глупости! Ами качи, как на Габера, той има човек на гърба! Фани беше ли от съотборник да фани бе? Може ли така? Оле, машини! Оле, Пълдин! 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 Айде! Сам! Ладо, търси на вътре! Аре, машин. Наша, наша, взимаме, взимаме Гунга. Браво! Браво, Гунга! Спокойно. Дай, ма. Дай, ще взимаме. Браво, браво! Ей, Камба, браво! Браво, Камба, браво! Много добре. Аре, машини! Аре, порив! Тука ли сте? Искаме голове! Помагай! Излезте! Май! Аре, нашите! Аре, нашите! Браво, машино! Уху! Ей! Днеска направо на кефи! Браво, бедач! Дай, машинки! Давай! Дай! Аре, машина! Аре! Yeah.
малко зад него, чули? Ай, рангът, блец. Чути оставаш, не двамата заедно. Пухчо, подавай вътре в средата е. Дайте едно. Дай, машини! Дай! Аре! Стига с тези глупости, бе! Стига ни слушайте тези анимации отвън къде! Неграмотници! Аре, машинки! Гърба! Браво, браво, камене! Браво, камене!
Помагай на пука, Ваня! Браво! Дай, дай! Топката гледа ми! Браво, Бидачев! Задръж го!